Госпожо Стеева, току-що открихте ученическо полицейско управление. Малко повече да ни кажете за този проект. Това е съвместна инициатива Международно управление на МВР град Карлово и основно училище Райна Попович, която ще продължи около 2 години. Тази инициатива е реализирана и в други училища в предишните години, а тази година започва в нашето училище. Целта е отново да направим училището по-интересна територия, особено за нашите ученици, които са предимно от ромски произход, да стане място, където те да идват с удоволствие, да им бъде интересно да научат много нови неща. Целта е и да стопираме рисково поведение, което много често се наблюдава при нашите ученици, прояви на агресия, насилие, дори и вербална. Смятаме, че децата, когато участват в една такава инициатива, ще бъдат по-осъзнати какви са законите, как трябва да се спазват, как да се отнасят по-различно към съучениците си, към родителите си, и по този начин ще допринесем за тяхното гражданско възпитание и образование. А и самите те са изключително горди. От няколко дни постоянно питат кога ще станат полицаи, и ето, днес това е вече факт. Разбира се, полицаи в кавички. Доброволецът детско полицейско управление. Тази програма, Детско полицейско управление, се провежда вече за втори път на територията на нашата община и на съответно нашето районно управление. В основно училище Райна Попович вие сте първите. Искам да кажа, за да подчертая да е ясно какво ни предстои. 2 учебни години, тази и следващата, вие ще се обучавате по тази програма. Часовете са, заниманията са един път седмично, във всички учебни седмици. Графика за тези занимания вече е готов. Попълнен е и остава да го изпълняваме. Тоест още от следващия понеделник, всеки понеделник в 13.15 ще бъдат нашите занятия. Предимно тези занятия ще се водят от полицейски служители. Освен тях обаче има включени и представители на Български червен кръст, както и на регионалната здравна инспекция. Към края на годината ще имам представител от полицията, който същевременно е представител на планинска спасителна служба, който ще ви запознае с уменията в планината. Има много и интересни задачи и теми, които ще обсъждаме и се надяваме да научите. Идеята е, след като ги научите вие, първо да станете по-добри, по-отговорни, да спазвате законите. И след това да приканвате към същото вашите съученици. Както по-малки, така и по-големи. Защото само това е пътя за едно добро гражданско общество. Спазване на законността в Република България. Вие сте общинско средищно училище. Освен от Карлово, имате деца и от населени места в общината. От кои селища пътуват деца при вас и какви са предимно вашите ученици? Нашите ученици на 98% са от ромски произход. Да, ние сме средищно училище и приемаме ученици предимно от селата Каравелово, Богдан, Климент. Имаме съвсем малко деца от Дъбени и Войняково. И това е училище, в което децата получават основно
образование. Както вече казах, те са предимно от ромски произход, което определя и нашите начини на работа, приоритети и бъдещото ни развитие. Децата са от семейства, които трудно се съгласяват да изпратят децата си на училище и затова при нас е важно да ги накараме не само да дойдат тук, но и да останат в училище, то да стане едно притегателно място за тях и да идват с желание. Ето защо предприемаме да участваме в различни такива инициативи и проекти, които да направят училището желана територия за тях. А какъв е екипа, с който работите? Аз имам честта и привилегията да работя с един невероятен екип. Без да пренебрегвам работата на колегите от всички останали училища, трябва да кажа, че поради естеството на децата, които учат тук, при нас се налага двойно повече усилия, ако не и тройно, за да постигнем това, което постигаме. При нас много често идват деца в първи клас, които не са ходили на детска градина, които не знаят добре български език и затова е изключително трудно да работим с тях. Затова сме дали над 10 групи допълнителни модули за обучение на български език, което е по наредбата за приобщаващото образование. Но и за това роля имат колегите ми. Наистина невероятен екип с отлични специалисти, които се раздават на 100%. Ние имаме автори на учебници, именити художници работят тук, музиканти, хореограф невероятен имаме, мога да кажа, един от най-добрите в общината. И показател за това са нашите резултати, защото нашите деца по отношение на образователния процес, ние сме доволни, ако успеем да ги ограмотим, но те пък са много добри в областта на танците, музиката, изкуството и участват с удоволствие не само в основните часове, но и в допълнителните часове по тези предмети. Всяка година нашето училище участва в фолклорна плетеница, едно състезание, което мерят сили танцовите състави на училищата и миналата година за пореден път ние стигнахме на окръжен етап на фолклорна плетеница. Сега госпожа Христина Бонева, която е пяла в космическите гласове, нашия нов учител по музика, тя започна да разработва проект за две вокални групи, които ще приемат всички деца, увличащи се от пеене, музика, а господин Румен Читов, който е един именит художник, ще работи с тях в областта на изобразителното изкуство. С това още веднъж казвам, че продължаваме да разработваме нашата идея да направим училището невероятно привлекателно за тях. А разполагате ли с добра материална база? Да, мога да се похваля, че имаме една отлична материална база. Училището, както и всички общински училища в Карлово, е санирано, но ние имаме едни огромни кабинети, в които има изключително много място. Те са широки, просторни, топли, изключително добре подредени и украсени. Знаете, че тази година започна програма за снабдяване на училищата с ученически шкафчета за всяко дете. Аз смея да твърдя, че много преди тази програма да започне, нашето училище е било снабдено с ученически шкафчета за почти всяко дете, особено в начален етап. Имаме два компютърни кабинета, изключително добър физкултурен салон в добро състояние, което се отоплява и разбира се, благодарение на проектите, по които работи община Карлово, имаме чисто нова спортна площадка, която ще бъде открита тези дни. А освен този проект за ученическо полицейско управление, имате ли други проекти, по които работите? Да, ние работим по всички проекти и национални програми, които Министерството спуска. Работихме по твоя част доскоро, който сега приключи заключителният етап е в Пловдив тази събота, но ние работим и по проекти с неправителствени организации, какъвто е Междуетнически център Амалипе, с него и съвместно с община Карлово. Работим по проект Цветовете на надеждата, който стартира миналата година. По този проект ние имаме 4 групи, от които 2 са по-ромски фолклор. И една е посланици на природата, четвъртата група
е група, в която третокласниците помагат за обучението на първокласниците, които са ни иновативни методи. И по този проект Общината и Междуетнически център Малипе ще обзаведат един кабинет, който ще бъде кабинет за среща на родителски групи, защото за нас е важно да обучим не само и децата, но и родителите, голяма част от които са неграмотни, и това ни създава големи проблеми, да разберат, че образованието е ценност и необходимост, за да може техните деца да се реализират успешно в бъдещето. И по този проект се предвижда и част от групите, които участват, да отидат и на зелено, и на синьо училище. Зеленото училище предстои едния месец на Банско, най-вероятно ще бъде. Там ще отидат както деца участници в проекта, така и част от техните родители, което е много важно, защото много от нашите деца не са пътували извън Карлово и възможностите, които им дава този проект, наистина много ги вълнуват и това ги кара отново да бъдат привлечени от нашето училище.